Здравейте, драги приятели! Днес ще разгледаме един много готин дрон. Какво означава много готин дрон? Сега, това е евтин дрон, но е изключително забавен за управление, защото е много пъргав и в същото време стабилен. Айде да видим колко такива ще намерите на такава цена. След интервюто ще ви разкажа какво може да прави. Виж сега, ще ви покажа дистанционното, за да ви смая. Ей, това малко нещичко е дистанционното. Имаме си един бутон за излитане и кацане. Елементарно. Имаме си автоматично кацане, въртене на дрона. Имаме други типичните посоки, както на всеки друг дрон. Три скорости. Първа, когато го включваме на първа, втора и трета. И с този бутон, това е флип бутона или не знам, на различни места по различни начин го наричат, натискаме го веднъж и прямо даваме надясно. И дрона прави салто надясно. Даваме напред, прави салто напред. Ляво, долу, смисъл назад, всичко. Абсолютен акробат. На всичко отгоре е супер ефтин, супер лек, супер малък. Не, чакайте, аз го отворих. Преди да ви го покажа затворен. Трябваше първо да ви го покажа затворен, за да видите що за чудо е това. Малко бръмбърче. Ето, джобен формат. В задния ми джоб ще влезе лесно. Няма да пробвам. Но, елементарен за употреба. Наистина, миниатюрно дистанционно и единственият проблем. Забрахме да му заредим батерията. В смисъл, предполагам, че има за да полети малко, не знам колко. Освен това, виж го китайца сега, гледай китайца какво прави. Камерка, нали? Ама ти може да се насочиш на където искаш. Гледай. Ама сега ще кажеш, ама тя не може право надолу да снима, пък аз искам право надолу. Ами имаме друга камерка, бе, братче, няма проблеми. Всичко лети. Много е лесен за употреба, защото и батерията, когато се изтощи, това е USB порт, просто я свързваме с нашия лаптоп, зарядно в колата, зарядно за телефон, каквото и да е, зареждаме и летим. Ей, това е цялата работа, какво повече ти обяснявам? А, да, може да се свържи с телефона, ето сега ще го включа, започва да мига в червено. Първа стъпка да се инсталираме апликацията, която идва в книжката, има един QR код, инсталираме я и всичко е точно. Следваща стъпка, включваме дистанционното. Когато го включим, започва да мига червено. Даваме нагоре, надолу и вече осъществена връзката между дрона и дистанционното. Последна стъпка. Инсталираме си апликацията, свързваме се чрез Wi-Fi от нашия телефон. Отиваме на апликацията, даваме на Go в случая и започваме веднагически да виждаме това, което вижда камерата. Сега, вместо да държим в едната ръка телефона, в другата дистанционното, няма да можем така да управляваме, закачваме си телефона отгоре. Никакъв проблем. Сега, можем да управляваме дрона изцяло от телефона. Аз не го препоръчвам, тъй като не е толкова удобно. Но можем да го направим. Започвам видеозапис от телефона и му казвам с едно копче да литне. Сега, тъй като тревата, където го сложих, е по-висока от перките му, с едно натискане на бутона той ще излети, но в случая ще излети от ръката ми. Ето къде е. Сега, в началото на това видео ви казах, че е много стабилен дрон. Обърнете внимание как се държи. Нищо не натискам в момента. Забелязвате ли колко е стабилен? Дори мога да му обърна гръб и знам, че няма да има без глави. Хайде сега да полетим малко и да видим какво става, като го пратим по-надалеч. Уаба! Уху! Малко съм близко в дървото, типично за мен, много рисков играч съм. Гледайте сега какво прави, с едно натискане на бутона флип, му казвам да направи салто надясно. И той само си възвръща височината и всичкото. Айде сега пробваме салото назад. Уху! Напред. Ако хванеш във въздуха и го обърнеш обратно, то автоматично разбира, че просто искаш да спре да лети. Така, вече свърши батерията му. Сега, тя по принцип не издържа половин един час, това е нормално. 10-15 минутки, но беше почти на минимум, когато реално го свързах с телефона си и видях
Съжалявам, забравихме да заредим. Прави всякакви акробатични трикове и както видяхте е изключително компактен. Така че, перфектен е не само за начинаещи, а и за малко по-напреднали потребители, които искат да се забавляват наистина. На трета скорост е много пъргъв, а на първа е изключително плавен. Така че, от някой новак до някой с малко повече опит могат да се забавляват без никакъв проблем, без никакво притеснение. Сега този дрон няма GPS, така че не ви препоръчвам да го използвате на тесни пространства или когато има вятър или около дървета. Аз го правя, но аз имам някакъв опит с управлението. Така че това е което мога да ви кажа. Ако ви е харесал, препоръчвам ви да хвърлите едно око на линка, който ви оставям в описанието на това видео, където ако кликнете, ви се отваря страницата в сайта forsales.bg и можете да видите всякакви детайлни характеристики на този дрон, също както и цената му, а пък и други модели, които могат да ви бъдат интересни. Имаме по-скъпички, по-евтинки, по-добри, по-слаби, с GPS, без GPS, абе каквото искаш. Е, драги приятели, това беше видеото за днес. Аз съм Илиан Маринов и ще се видим съвсем скоро в следващото. До нови срещи!